Евертъне, времената се смениха. Пораснахме. Престани с глупостите. Глупак си. Това го знае целият форум. Това нещо разбираш ли го или не го разбираш ли? Аз ходя напред-назад. Поне съм педарас като тебе, разбираш ли? Разбираш ли? Когато се видяхме последно съм се видял с тебе преди 15 години, педарас. Преди 15 години ще еба путката майчина ебана. Преди 15 години съм се видял с тебе. Буклук. Те и срам. Петниш паметта на Козагов. Подиграваш се. Мръсно говедо. Ей такива си всички говеда. Лескарите сте педараси. Ти го начукам. На тебе и на майка ти го начукам. Разбра ли? Копеле мръсно. Защото си нещастник, защото си джендър. Ти си педарас. Долен гнусен педарас. Буклук.